действително в един малък град е трудно да се твори. Антон цял живот е бил в Дряново. Идеализма да останеш в малкия град, да проявиш характер и не само характер, а да потърсиш собствения си път, да се реализираш и да успееш да, така да бъдеш последователен, да бъдеш упорит и да правиш изкуство, напукна всичко. Но Антон остана в Дряново и направи това, което всъщност ние виждаме, част от което ние виждаме тук. Той остава в онази така полето на, как да го нарека, на най-хубавото от френската поетична реалност. Ние виждаме следите от това. При всички случаи, онези, които са изкушени от изкуство, не могат да не ги видят. Тук има и следи и от Пикасо, и от Кощети, и от Брианшон, и от Удо. Загледайте се в тези неща, ще видите, ще откриете за себе си, аз съм сигурен, ще направите своите открития, просто защото това е, тук няма някакви тежки послания, тук просто има един опит за разговор, който е като, както се чете, хубава поезия. Това е една изложба, върху която наистина може да се прави студия и човек по някакъв начин да прояви своята рефлективност и своята чувствителност. И така в процес на проверяване на моите рефлексии, познания и чувствителност искам да благодаря на Антон, че се запази в този период свеж, търсещ и най-вече съдържателен. Искам да благодаря на Ивайло Мирчев и Димитър Грозданов за думите и да благодаря на всички вас, че имахте куража да дойдете на четвъртия етаж тази вечер и да споделите нашия общ празник.